Добро неделно утро! Вие сте отново с Красиви отвън и отвътре с мен, Дони Василева. Днес имам отново гост. И това е Анна Кръчмарова, която е, започвам да изброявам, Мисис България. Коя година си, Ани? 2017. Участник в Мастершеф, оттам най-вероятно най-вече я познавате и производител на едни изключителни шоколадови изкушения. Добре дошла, Ани. Благодаря ти, че прие поканата. И аз благодаря за поканата. И ето един подарък от мен. За теб специално направя. Ще го ям, нали? Да. Нещо страхотно. Няма да го отворя, за да не изкушаваме. Има хора, които, да, няма да издържат. Затова ще си го сложа ето тук. Ами, безкрайно се радвам, че прие поканата ми да си поговорим за красотата. За красотата отвън, отвътре, за твоите постижения, за твоите красиви неща, които ти произвеждаш, защото ти си пряко свързана с красотата. Твоите изкушения шоколадови, както аз обявих в началото, те не са просто едни неща, които да си хапвате шоколадови. Те са произведения на изкуството. Те са толкова красиви, че наистина ти твориш красота. Хайде да започна от това. Ще има рецепта, разбира се. Добре. Хайде да започна с моя дежурния въпрос. Обичаш ли домашна грижа? Правиш ли нещо специално вкъщи за красотата си? Било за ръцете, за лицето, за косата? Привърженик ли си изобщо на този вид разкрасяване? Ами, доста рядко успявам да направя нещо за себе си. В случаите, когато мога, наистина изпробвам разни различни домашни рецепти, които наистина имат много добро влияние върху имаш кожата. Имаш си твои някакви? Гледаш от някъде или? Ами по-скоро гледам от някъде, нямам нищо специално. По-скоро така от преди години си правя само с кисело мляко за хидратация на кожата маски. Нищо по-специално, но сега предполагам, ти ще ме научиш на нещо. Така. Сега, веднага започвам да казвам. Към киселото мляко съвсем спокойно можеш да добавиш аспирин. Един път, когато си я правиш, сложи си две аспиринчета. Следващ път, когато си правиш, остави го да се изцеди върху една филия хляб. Натрупа я с кисело мляко отгоре, остави да се изцеди няколко часа. Вземи това, което ще остане отгоре, добави към него половин чайна лъжичка сода, направи още една маска, след като киселото мляко ти действа добре. Ето ти две идеи, бонус за всички вас също така. Ако обичате кисело мляко, да консумирате. Много е важно, аз сега се сещам да кажа нещо, което май не съм коментирала до момента. Всичко, което обичаме, защото, примерно, ти обичаш със сигурност кисело мляко да ядеш, нали така? Да. Аз обаче не съм привърженик на млечните. Ако обичате да похапвате нещо, то е абсолютно гарантирано, че ще ви се отрази добре и на кожата. Така е. Нашия организъм знае много добре. Виж, за шоколада, за шоколада мога да кажа, че 100% от жителите на планетата Земя обичат шоколад. Да. Ако има някакъв процент, които казват, че не е така, то не им вярвайте, те абсолютно сигурно лъжат. Да, и аз съм това мнение. Така, мила Ани, няма да покажа днес маска за лице, но ти много добре каза преди малко. Тоест, зарадваме, че каза, че гледаш рецепти от някъде, което за мен автоматично означава, че ето получавам още едно потвърждение, че изобщо не е напразно това, което аз правя. Абсолютно. Тоест, хората гледат и ползват тези моите съвети, предложения. Хайде, аз не обичам думата съвети. Моите предложения. Аз обаче избрах, ти имаш хубава коса и със сигурност полагаш и за нея грижи. Най-малкото някой фризьор се грижи, за да изглежда тя добре. Опитам се да правя нещо по-специално, но не всеки път ми се получава. Друга си е професионалистите да ни понаправят. Да, така е. Чувала ли си за изключително модерното напоследък? Появи се един спрей с розмарин, този, който аз сега ще направя, който навсякъде и в Инстаграм, и в ТикТок, навсякъде, където се дават подобни съвети като моите, непременно присъства и тази рецепта, защото тя е хубава, наистина е много хубава и е, както аз казвам, напоследък е модерно да се говори за това. Предполагам, тя така че ще бъде доста интересно. Чудесно. Ето сега ще ви предложа модерния вариант как да се погрижим за косата си. Шегувам се, разбира се, това е едно изключително полезно
средство да поддържаме здрав скалпа, да помогнем за растежа. Това средство ускорява растежа на косата, което в крайна сметка всички искаме да не расте бързо, да, косата, с изключение на мъжете, които трябва да се постригват по-често. Те искат да не им расте толкова. Но искат да пък да им е гъста, а тъй като този еликсир, както ще го нарека, също така способства за сгъстяване на косата, значи и за мъжете също така изключително полезен. Как се прави? Много лесно се прави. Ето ви, аз съм взела пресен розмарин да покажа, но със същия успех можете да ползвате и сух, ако нямате. Сега ще отделя 5 стръка розмарин, трябва да вземете. Ето ги. Само 5 стръка розмарин. Около 5 см, което означава ето толкова резенче от джинджифила, което го нарязвате на ситно. Слагате го заедно с розмарина и с едно пакетче зелен чай. Ето, това е всичко, което ни трябва. Сега ще го откъснем. Това са продуктите. В една тенджерка заливате с 4 чаши вода. Варите го 5 минути, след което прецеждате с цедка и слагате в подходяща опаковка. Аз съм взела, за да ви покажа какво примерно аз предпочитам, защото е хубаво да може да пръскате след това. Тъй като това, което ще направим с прецедената вода, е всяка вечер да впръскваме в корена и да масажирате обилно. Не се измива, приспивате с... А не омазнява корена? Не омазнява корена, не мирише неприятно в никакъв случай, напротив. Оставяте го всяка вечер върху косата. И през няколко дни си я измивате. Разбира се, можете да поливате и цялата коса с тази отвара. И ще имате здрав скалп, ще имате по-бързо растяща коса, ще имате гладка, хубава, лъскава. До тук с нашата рецепта може да си я направите всички. Все възможни вариации ще намерите в интернет на този еликсир. Ани, искам да те питам, баба ти, майка ти, някои от жените вкъщи, с които имаш ти така контакт от най-рано детство, виждала ли си да си правят маски, например, на лицето? Ами, да, моята майка преди много години, в момента вече не, но понеже не живееме заедно, тогава си спомням, че си мажеше лицето с мая. С мая за хляб. Прясна мая. Да, това така ми е останало в... Да. И в интерес наистина никога не съм я питала защо. Ами защото... защото тя знае една много хубава рецепта за красота. Аз съм правила тук в предаването маска с мая. Можете да я видите, като отидете назад в другите издания. Така че... Ти си млада и имаш много хубава кожа, но ако решиш, че искаш да я задържиш по-дълго време, в което аз никак не се съмнявам, попитай майка ти какво прави точно с маята, ако искаш използвай нейната рецепта, ако искаш виж тази, която аз съм предложила, наистина е много, много добро средство за поддържане. Маята също така е полезна и за косата. Като цяло, почти всичко, ти си човек, който готви. Ти си от тези, които обичат уюта, обичат домакинството и със сигурност в твоите шкафове, кухненски и в твоя хладилник има всичко, да. Сигурна съм още повече, че ти отглеждаш 3 деца. Поздравления за което. Благодаря. Нали, това, ти си пример в това отношение. За да сготвиш на 3 деца в толкова различна възраст, в каквато са твоите деца, ти се нуждаеш от много продукти и то разнообразно. Всеки иска понякога различно и става едно страхотно объркване. С други думи, ти разполагаш с изобилие от продукти, да, с които да си правиш абсолютно маски. Седейки в кухнята, прекарвайки много време, защото за да сготвиш на тези дечица всичките, ти си по няколко часа на ден в кухнята. Т.е. отпада автоматично въпросът имаш ли време, как намираш време. Ами докато готвиш и правиш, най-малкото докато режеш домата, можеш спокойно да вземеш с ръка едно парченце, да го размажеш и да го сложиш на... Предполагам, че вкъщи не стоиш с грим, нали така? Да. Всички сме така, прибираме косата. Определено. Да, с един ластик, стоим без грим и съвсем спокойно можем винаги да вземем нещо. Да намажем всичко точно на лицето. Така. Дори можеш да намажеш с, предполагам, ползваш кокосово масло. Да, с зехтин съм чувала, че е доста
си правят такива маски. Точно. Само с абсолютно чиздихтин. С чиздихтин, да. Той много добре помага също за бръчките около очите. Да. Изобщо продукти. Има много, да. Продукти има много. Разкажи нещо интересно за новите неща, които правиш. За моята любов. За твоята любов. Моята любов в шоколада. Ами, винаги има нови неща. Всеки сезон, всеки празник, който, нали, предстои, аз се подготвям. Искам да предлагам на хората винаги нещо различно. И успяваш. Ми старая се наистина. Доста е трудно понякога. Даже понякога се чува, абе дали няма да се изчерпам в един момент. Обаче не всеки път така се зареждам и нови и нови неща. Сега най-новото, което ми е, всеки знае за френските макарони. В момента аз ги правя изцяло и само шоколад. Аз видях някъде, да. Поздравление, за което, да. за твоята креативност, за това, което... Това ми е новото попълнение, така че се надявам... Ще ги опитаме със сигурност. Да. Тук това ли има? А, друго. Добре, няма да казваме. Безкрайно ти благодаря. Искам да те питам страшно много неща, но ще те покана отново със сигурност, за да покажем, може би, нещо да направим заедно с шоколад или, да, предизвиквам те да се грижиш повече за себе си. Благодаря ти за това, че прие поканата ми. Пожелавам ти здраве. Пожелавам и на вас да сте здрави, да сте усмихнати, успешни, красиви отвън и отвътре. Останете с Healthy Weekend. Спрей за растеж на косата с розмарин. Необходимите продукти са 5 стръка пресен розмарин, 1 нарезен джинджифил, 1 пакетче зелен чай,